Задърва се за победа, мерси Сашо! Здрасти, Ари! Ани, да. Ох. То гордо е на... Да, добре. Сещам се какво е това нещо. И това ще бъде пълна глупост. Ако! Не знам дали оферта да се слиза от колата. Май по-добре така. Тия коли са... бронирани все пак. И не си заслужава май да се слиза, а? Ма реално няма да има как да умрете, ако не слезете. Така че... дам. Не знам... ще изчакам да ми какво ще стане. Много степи за победа! Мерси за големия чирмен! Опа, чайте, че... ей, опитах се да таком да вълна. Не! Ще ни гърмят! Фак. Ей, сега стана тежко. Да вълна now spectating. Ха-ха-ха! Умря! Оу! Не! О! Това беше накосъм. Някой трябва да го бие този базуката. Някой трябва да го убие. Така ще умре миниче. Фак! Оу! Добре, че тази кола е бърза. Мога да реагирам. Абе, то аз ли останах сам? Не, не съм. А, фак! Не видях къде е край, паднах. Така. Добре. Сега ще дали веднага да се качвам там. Да, ще се кача. Обаче... добре, то пич го убих. Господин Даваун. Ха-ха! Трябва ние да превземем това с базуките. Трябва ние. Добре. Слизам. Айде са. Айде! А то пича до мен. Това не беше... оу, фак. Не беше много оферта да скачам така, ама. Уху! Как го фраснах само! Даре, как го фраснах, а то пич там е паднал. Добре, ще го спечелим това. Не, бе! Кво правиш, мен? What the fuck? Еба си съотборник имам. Той го целя. И за малко. Добре, трябва някой да го приклещи. Е, няма шанс. Така няма шанс. Ето, казах ви. Уху! Тук направо го разбих. Такова топалка, гледай клипа, който качих за стрима. Къде е тоя другия? Как се пребих, леле мале. И един му инспектейтинг. GG, раунд уинър. 2-2. Ще да кажа 1-1. О, фак. Не мога да броя. Пак съм втори, шит. Преди бях първи обаче, добре. Асан Радков, да, ще добавя. Като приятел. В който няма място, ама като приятел става. То това е по-важно, да си като приятел, защото като си приятел мога влизаш през мен, можеш да правиш каквото си искаш. Как мога да игра с вас? Ами просто влизаш. Ако добави някой от хората, които играят с мен като приятели, защото крито ми е пълно. Ох. Гърлото ми. Тежко умира. Много тежко. Рунд трети. Да видим. Надявам се пак да спечелим. Тактиката, качваме се горе, превземем мидъла и оттам ги правим мазарак. Така. Проблема е, че не трябва да им даваме да вземат базуки. О-оу, да вон взе. И тръгна надолу. Окей. Окей, аз умрях обаче. Добре, че не ме оцели. Защо на тази страна? Фак! Чакайте, не, защо? Оф, средла. Не видях съобщението и веднага си тръгва. Да, Дени игра със събове вече. Ох. Този път няма да фейлвам така. Да се надявам.
Е, да вонка такъв е мазен, бе. Специално той дойде да ме... Топ път специално аз не уши оправя. Не! Не! Отново той е жив! Ха! Не е жив вече! Найс! О-оу! Обаче някой от техните е горе. Не! Не! Падна! Оу! Фак! Не! Разминах се! Джизус! Колата ми е точно един удар! Не трябва да ме целят! Оу! Не трябва да ме целят! Фак! Фак! Някакво се спасявам! Оле-ле, мале! Шит, ама аз тука ще падна даже! Аааа! Край! Rest in peace! Но лов за теб, се! Лови за теб, мен! Пълва за румта, мога да те пробай! Ехе, Александър Чу, мерси за лута и мерси за това, което написаме, но лов за теб! И тоя път, не! Тоя път, аз ще бъда един от тия! Не! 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 Шит! Пазете ме! Е, веднъж аз да слаза и да умра! Е, да му се не види, бе!